постановката. Прибора е включен от 1 до 100, някакви минути на 5 мА, толкова е достатъчно, с по 1 кОм съпротивление. Явно отдолу светодиодите, които светят, индицират, че през съответния кръг минава ток. На осцилоскопа се вижда, че при синхронизация в началото на лъча, в края лъча се отмества плавно по фаза за 10 деления по 200 микросекунди, т.е. за 2 милисекунди. Максимума на отделянето е половин период. И ето сега в момента напълно съвпада, т.е. няма отклонение на честотата за целия диапазон на осцилоскопа. Тук започва да нараства отклонението, достига максимум от половин период и след това отново започва да намалява. Осцилоскопа е включен само към единия от каналите на прибора.